Напоследък започнах да забелязвам, че лицето ми изглежда по-уморено. Особено около бузите и челюстта. Сякаш губи форма. Ползвах кремове и еднократни маски, но не виждах никаква разлика. Тогава открих и започнах да използвам японската EMS маска Medilift Plus, която промени J-Beauty индустрията. Единствената в света анатомична EMS маска, създадена да следва естествената структура на лицето. Концепция, разработена и патентована от Яман, японската легенда и бранд номер 1 в Япония с над 45 години традиция. Тя стимулира мускулите на лицето, а не само повърхността на кожата. И нещо също важно за хората с бруксизъм. Оказва значителен положителен ефект и подобрение, като отпуска и намалява обема на дъвкателния мускул, което намалява напрежението върху зъбите, прави лицето да изглежда по-слабо, овално и с ясно изразена V-линия. Слагам я за около 10 минути на ден и още след първата процедура усетих лицето ми по-стегнато и свежо. За разлика от ръчните уреди, Medilift Plus автоматично таргетира критичните зони, стяга мускулите, повдига скулите и отпуска тези, които причиняват бръчки. Ако и ти искаш професионални резултати у дома, с минимално време и усилия, влез в aurabody.bg и поръчай. Ще надхвърли очакванията ти.